постоянно заети да видим отвъд стените. Будно са ни неусетно минават зимите. Спомени събрани в пурпурен музей. Нагоре надолу, после левитейт. Постоянно заети да мислим за парите. Будно са ни неусетно минават зимите. Покрай мен се срещат измамник, смушенник. Загубили душата като български свещеник. Смачкани тайни в стария трещник. Чуваш ли думите на измамния посредник? Блаженник ще бъда, ако съм небеш. Учелник от градския водовъртеж. Пленник дарен с нов мироглед. Пътник на когото минус не тупчи билет. За да напълни пасия се прави на месия. Не е ли странно? Или да те търси само за Мария? Еми да, много ясно. Иначе безгрешен, няма грешен. Тева Мария, каквото беше, беше, взема и си отива. И той иска смъсъл цена на маша филия. После да емигрира като Ерик Мария. Дори когато капитан отдавна за който потъвам с кораба като 1900. Метонен океан, музиката прече ми да съм самотен. С Бетовен разговаря сънищата нощен. Тежко търкалец е думи по хълма на егото. Откатнах следото след на куклите представлението. Запитах се кое е земното, кое е земното. И как да разделя полезното от вредното. Каквото си посял, такова ще пожънеш. Такова ще пожънеш. Каквото си видял назад, няма да се върнеш. Имаш потенциал, мечти в реалност да превърнеш. Ако себе си разгърнеш, ако себе си разгърнеш. Живота е като рампа с гет. Нагоре, надолу, после левитейт. Постоянно заеди да видим отвъд стените. Под носа ни неусетно минават си дните. Спомени събрани в пурпурен музей. Нагоре, надолу, после левитейт. Постоянно заеди да мислим за парите. Под носа ни неусетно минават си дните. Thank you.